Преди 17 години, когато закупих първото си жилище на зелено, повечето хора от моето обкръжение казваха: ти си луда, как може да рискуваш така? Ти знаеш ли какво може да стане? Викам, няма проблеми, каквото стане. Стане, риск печели, риск губи. Факт е, хора, че към днешна дата аз бера плодовете от труда си. Въз основа на решенията, които съм взимала преди 5, 10, 15, 17 години, казвам 17, защото тогава беше първата ми инвестиция, аз съм супер доволна на моите решения. И сега съм се захванала, си партнирам с две компании мултилевел маркетинг. Пак супер много хора казват, това са пирамиди, къде, защо си се захванала. Аз вярвам в това и съм сигурна, че аз вече бера плодове от това, но съм сигурна, че занапред ще бера още по-големи реколти. Важното е